Подкрепа на действия за борба с изменението на климата, грижа за околната среда, опазване на ландшафта и биологичното разнообразие, запазване на качеството на храните и здравето. Това са част от водещите цели на общата селскостопанска политика. Тези амбиции могат да бъдат осъществени чрез насърчаване на биопроизводството. Моя род, аз съм първия биопроизводител и съм такъв, защото вярвам, че трябва да живеем в чиста среда и да ядем чиста храна. Планинските региони могат да се превърнат в визитка на биологичното пчеларство. Общата селскостопанска политика е ключов инструмент за спиране на загубата на биологично разнообразие в земеделските земи и ще подкрепи възстановяването на най-малко 10% от селскостопанските площи, характеризиращи се с високо разнообразие на ландшафта. Биологичното разнообразие е решаващ фактор за гарантиране на продоволствената сигурност в Европа.